Нов обект, луксозна къща изцяло в бяло. Стените са здрави, но леко захабени и изцапани. Затова имат нужда от освежаване. Ще работим с Jaeger Millennium 5. Най-висок клас миеща боя. Не задържа прах, не попива мръсотия и се чисти лесно. Идеална за бели стени, дълготраен резултат и лесна поддръжка. Bâtit des murs invisibles, mais l'amour reste indestructible. Il